Камерите са закачени за униформите на служителите от Общинско предприятие комунални дейности, които извършват репатриране на автомобили. Така освен видеорегистраторите, с които са оборудвани така наречените паяци, от днес и служителите работят с персонални камери. Тъй като те записват звук и картина, от общината се надяват по този начин да се предотвратяват евентуални конфликтни ситуации, които може да възникнат между служителите от Общинското предприятие и гражданите, чието коли са вдигнати от репатриращи автомобил. Целта да оборудваме служителите с средства за видеонаблюдение е контролна и превантивна. Превантивно е, тъй като получихме доста сигнали от граждани във връзка с оплакване от поведението и държанието на служителите. От друга страна пък от служителите получаваме сигнали за некултурно и невъзпитано отношение към тях, заплахи, опити за саморазправа, и за да пресечем тези случаи, решихме съвсем нормално, както са и службите на пътна полиция, да им поставим камери за видеонаблюдение, с които да контролираме и тяхните действия, и с които да предпазваме и обществото, и тях от посегателства. Гражданите ще бъдат уведомявани лично от служителите, че действията им се записват. Много неприятно е да ти вдигнат автомобила, и на мен също ми се е случвало. Никак не е приятно, особено ако бържаш за някъде или си от чуж град. Това е от една страна. От друга страна има закон за движението по пътищата. Има места, където с общински наредби е забранено паркирането, предимно тротуари, зелени площи. И ако всеки си изпълнява закона добросъвестно и наредбите на общината, би трябвало да няма вдигания. Специализираните автомобили вече са обозначени с табели, предупреждаващи за постоянното видеонаблюдение и аудиозапис.